there's a roll of drums. Сега в филмите обикновено има барабани. Minister. Господин министър. The selection panel for the European Capital of Culture in 2019 in Bulgaria. Журито за избор на европейски кандидат за европейска столица на културата през 2019 година в България. By majority vote. С мажоритарно гласуване. Recommends you nominate the city of. Препоръчва да номинирате град Пловдив. Пловдив.